for the roughneck bass. Здравейте, Вилк, само е кандидатура за Villagecraft. В момента само това да го махна. Така виждате, че имам крави в моят, не точно замък, но в моето лайф място. Така. Сега ще ви обясня какво е станало, само да го махна. Всъщност аз даже сега направо ще ги убия, де. Не ми пречи. Така, значи стана злополука с един крипър, те ми гръмна мястото. И те всички се нанесоха при мене. Каквото меже. Да. След Ендър Драгона се пада, смисъл понякога. Аз от 1.3.2 го играя той. И се пада един, нали, меч. В принцип се пада с всичко, ма явно този път не е бил с всичко. Ама пак си добър. Аз чак сега, в смисъл аз сега го извадих, де. Рамбо. Сега ще ви разведа. Тук май имаше лутинг. Лутинг 2. Да, аз имах един меч с лутинг 3. Тук е нещо там. Си снимах света и затова сега ще го махна дърта. Значи направо ще почне след малко, след като го махна. Fuck you. Така бе сета. Значи, тук държа кравите. Тук се държа кравите. Гошо и Мошо. И Тошо. И Проси. И Гроси. И съм с 10 пса. Така. Тук са ми брюинг стендовете. И казаните. Само, че намерих брадавци. Както и да е. Така. Тук са ми фермите. Около това Sugarcane. В момента само ми стигна в пса, това е така. А тук бавно растат, защото съм на синглплеер. Аз не влизам много. Тук са ми за моркови. Тук са пшеница. Тук са за картофи. Така, това ми е фонтанчето. Е така, просто рандом за окраска. Това ми е къщата. Ми звъни телефона. Сега ще се връщам. Отново съм тук. На инфекция стана. Така. Значи, поне меч ми с лутинг 3. И убивах кравички. Имам си кожичка. Така. Броните също са ми от Ендър Драгон. Доста XP се събира. Да. Сега после ще ви кажа нещо, само се кача. Значи, в грам не съм богат. Това са и тук глупостите, Ендър перли, Мендър перли. Това е недърта и малко захар и тем подобни. Тук това са ми много паржоли, гразбокчета, лъкове. Не съм подреден. И това са ми тук останалите неща. Другото всичко, брони и тем подобни. Така, значи тук. Тук. Така, тук и тук ми беше enchanted table. Обаче какво стана? Крипър. После втори крипър. После трети крипър. Какво стана? Бум с тях. Аз и директно enchanted table, всичко си замина. Не знам как си, обаче това не е бъг, смисъл enchanted table не би трябвало да се така да се гръмне то обсидиан. Обаче не знам как. Нямаше го после, защото аз още нямах легло. Има спална там. Айла, какъв е. Добър е. Ядвим. Така, да, там се е Алекс. На 12 години съм. Град София съм. Ще играя редовно в сървъра. Ще снимам. Някакво друго, нали, да кажа. Дано я приемеш. Нека се закопаем като първия печен човек. Или поне изкопаем малко така колостон. Да. Дано я приемеш. И ника ми е Алексчо. Без скин съм. Още утре или други ден, там не знам кога. Нещо се бъгна и
ne mога да си купа, в смисъл не мога да си сложа премиум акаунт. Не мога да се плати през ePay. Сега това са някакви подробности. Да. И благодаря за гледането. Дано ме приемеш. И ще се метнем в лавата, като са късмет. Добре. Дано ме приемеш и чао. Чао, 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 чао. Ама гъла не ми взе сърца. Сега не мога да се кача ли, бе? Да. И чао.